Чудиш се дали да учиш БВЛ, ИБВЛ или ВВЛ. Разликата не е само в имената на специалностите, а и в това как ще изглежда кариерата ти след няколко години. Така че остани до края на видеото, за да дадем повече яснота по този въпрос. Добре дошли в ново видео в канала на The Metric Mind. Той е част от поредицата образование и днес говорим за избора, коя икономическа специалност е най-подходяща за теб. Нека започнем с това, че основно в немско говорящите държави се прави избор между трите специалности ИБВЛ, БВЛ и ВВЛ. БВЛ е така наречената бизнес администрация или бизнес менеджмент. Това е една специалност, която е подходяща за хора, които искат да получат максимално поглед върху това как работи един бизнес. Ядрото на специалността са маркетинг, финанси, продукция, логистика, менеджмент, разбира се, има доза математика и статистика. И е подходяща за тези от вас, които наистина искат да работят в корпорации, в стартъпи или да създадат частен бизнес. Тоест нямат амбицията да създават международна кариера, а по-скоро са ориентирани към това да се развиват в държавата, в която учат. Това беше накратко за БВЛ. Нека сега погледнем ИБВЛ. Като ядро ИБВЛ представлява същото каквото и БВЛ, т.е. бизнес менеджмент. Но това и, което стои в началото на името, стои за интернационален и прави цялата специалност да бъде по-ориентирана към международния пазар. Тоест акцентът отново е управлението на бизнес, но ориентиран към международни пазари. Имаме изучаване на езици, на култури и как работи международната търговия. Тази специалност е по-подходяща за хора, чието стремежи са да работят в международни компании, може би да работят от различни точки на света и да са по-мобилни в своята кариера. Важно е да се уточни, че когато искаме да следваме специалност като ИБВЛ, е хубаво да имаме една по-добра езикова подготовка, тъй като в БВЛ основно нещата се случват на немски. Разбира се, някои от курсовете могат да бъдат записани на английски, но в ИБВЛ има доста повече курсове, които са на английски. Има и още един задължителен език, който трябва да се избере и да се научи допълнително. Обикновено се избира между езици като руски, италиански, испански, португалски, френски, т.е. винаги има N на брой езици, обикновено са 5 или 6 опции, от които студентът свободно може да реши кой език да избере. Разбира се, това е страхотно, защото, както споменахме, обикновено хората, които учат ИБВЛ, са тези, които искат да създават международна култура. И ако човекът вече знае, че иска да развие кариера във Франция, естествено ще вземе френски, или ако иска да се ориентира примерно към източноевропейски пазари, може би ще започне да учи руски и така насетне. Нека сега да погледнем и ВВЛ. ВВЛ е така наречената икономика. Това е една специалност, която сравнена с БВЛ и с ИБВЛ съдържа доста повече математика и статистика. Основата на специалността ВВЛ е икономическа теория, микро- и макроикономика, доста повече математика и статистика. Така че ако не ти се отдава толкова много математиката и статистиката, е по-добре да се въздържаш от тази специалност. Също така ВВЛ е подходяща за хора, които имат желание да работят в държавни институции, в банки, в НПО-та или да правят изследвания, да се занимават с данни, имат интерес към икономически теории и така насетне. ВВЛ е специалност, която предлага повече теоретично знание и е доста по-конкретизирана. Т.е. в БВЛ и в ИБВЛ имаме възможността да изберем дали искаме да специализираме в маркетинг, в менеджмент и така насетне. Т.е. това е бизнес частта на икономиката, докато ВВЛ е тази икономическа специалност, която е много по-посветена на икономическите теории и на работа в държавни институции. Обикновено хората, които искат да работят в държавни институции, като например да кажем Финансамт или в България НАП, биха избрали ВВЛ за техен студиум. На немски означава следване, ако някой от вас не се е подготвил все още с немския и му предстои езиков курс.
Така, това беше накратко за специалностите БВЛ, ИБВЛ и ФАОВЛ. Нека сега може би да направим едно кратко сравнение. Ако си човек, който иска да работи в консултинг, е супер, ако избереш БВЛ. Ако си човек, който иска да развива интернационална кариера, разбира се, ти отново можеш да работиш в консултинг, но да искаш да сменяш позициите си между различни държави, то тогава и БВЛ би била по-добра подготовка за теб. Ако си човек, който има много интерес към икономически теории, как работи икономиката, как работят пазарите, как се развива изобщо икономиката в света и всичко свързано с теория, тогава ФАОВЛ би било правилното за теб. Ако имаш въпроси, моля задай ги в коментар и ще се опитаме да отговорим на всичко. До скоро!